за екстремумите на махалото и татва маси, аз съм ти, което е много важно, защото аз съм ти. Като кажеш, той не е за мене, нали, той не е моето. И примерно се имаш за много добър. Примерно, тук е много дъто, доброто, тук е много лошото. Най. Тук е минус безкрайност. Тук е най лошото, тук е най-доброто. Тук е най. Ама най. И тук е сирдата. Ти сега си тук и са набрал. Вече отиваш към най-добро. Хубаво, ама той има още две точки. В смисъл, горе и долу. Горе и долу е тук, защото нали са вратината и на те са. Посоките са 4, не са 2. В смисъл, нали? Разбираме се за тук. Тия, дето ги рисуват дето ги рисуват ей. То е питичката, едната питичка. Другата питичка е тей. Нали? Табла, който не е играл табла, да играе, не се сърди човече и бил майката. Не е кой знае какво. И зато другите две точки са тук и тук долу. Ете. И тук вече идва на оной. На пончката, дето я рисувах бая, я порисувах. Пончката по принцип може да е елипса. Зависи от къде я гледаш. Защото, нали, на Чарли Чаплин баретката, нали, рисувахме на Чарли Чаплин баретката. Оп! Половинта. Изгрев залез. Половинта. Много яка шапчица. На Чарли Чаплин. Тук мустачките. Мустачките. И тук... Що те направите, бе? Морко. Мокро, бе. Стига си пък ти. Абе, тук ти. Лодката, бе. Дето в остата. Дето оребряването тук. Колко път да го рисува, Те. И тук шапцата, туилни. И тук горе-долу. И тук е елипсата, като почнеш. То, айде ще го правим кръгче този път. Няма да е елипса. То се върти. А горе, долу. Тия, дето са там кибалионестите, са правят на тарикати тия книгата. Кибалион. Тя вика, хваща се тука и са махалото. То, нали, има махало. Но махало е така, тък. То са мятка на насам, натам. Насам, натам. Нали, да се поддържа баланса. И оня вика, като е тука, и са мятка и се вкопчва е тука. И те са отгоре. Израза, дето фанал Господ за шлифера. Точно е фанал Господ за шлифера. И, нали, те са подчинява се на тези отгоре, а пък тези отдолу ги управлява. Те са фанали тука. И стиска здраво мъжката. Хубаво, ама то е докато си в материята. Материалния свят. Ти мини номера. Ама като се качиш после горе и ти се завива свят. Ама бая. В смисъл, луд ставаш. Защото като си научил, трябва да минеш от най-гадното до най-хубавото. Всичко
като кажеш, то е добро, да знаеш, че отсреща има едно лошо. И да знаеш, че ако няма добро, няма да има и лошо. Ако знаеш, че няма лошо, няма и добро. Това е изключително важно. Да кажеш, аз съм такъв и никакъв друг, ами ти като цяло имаш за задача да изучиш целия свят. Ама цялата земя ти е майка. Всичко, дето е на земята, има цел. И всичко трябва да е на земята. Ама всяко едно нещенци, всяко едно същество трябва да е тука, за да се научи нещото. Ако го убиеш, ще го посадиш, пак ще поникне. Ама двойно-тройно ще поникне. Зато я вика не убивай. Защото го съдиш и пак никни, и още повече никни, и пак никни, още повече, и ще те откачи. Разбираш, ще откачиш, ще падладееш. Разбираш я? И да, за баланса няма мое, няма твое. Всичко е до нафрусе. Пък не е берое. Да, не на Стара Загора. Никога Стара Загора. Никога Стара Загора пък! Никога! И нещо друго ще кажа, ама той май стига за сега. Стига я. 6 минути, браво.